Соево. Не съм соево. Хайде да видим. Хайде. Отваряй. Що му наръчате на Лидон Ран? Види го. А що му наръчате то? Може това да? Да. Може да? Хайде да видим. Отваряй бързо. Хайде го стай малко. Хайде просто да помогам. Хайде фатай. Просто да ти помогам. Не, съм бацка. Съм тебе. Хайде. Хайде музика. Хайде музика. Ние си да достатъчно. Хайде. Кини ти. Кини се. Не знам слове. Не знам слове. Ало, това да видим. Ти отвори го тато за тебе. Я да дам раз ми рече ово Максим да си го отвори. Я не спрям да го отвори друг. Киняха ти я, дай да. Дай как го спаква. Дай да. Какво са кине? Какво? Юва. Дай да. Кини го, кини го. Бързо, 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 бързо. А, дай. Не кини го, фати го цяло. Фати кини го ти я. Да, готово е. Айде са хартията. Кими. Фатия, фатия, оттамо. Оттамо фатия и тегни. Отвамо? Да. Тегни. Кини. Нагоре се. Може да е тоа. Ти у мен си бил? Изгледа у мен бил просто. Да? Това е некоја кутија. Кутија? Која кутија? Не знам. Извозал да не лас ме дал ваква. Каква? Ти... Записам и на тебе, дай да един да те доеса. И на мене? Айде. Не е тесла? Чекай да свъртиме кутията. Свърти я другата зона. Тежка е, трябва помощ. Чекай другата страна. Чекай. Опа! Айде, кинья. Ле. Кинья на лъжи. Кини. Ле. Але како ја запакувал овој деда мраз? Да отвараме? Да, хайде. Како? Хайде. Оди ме, мамо, гради. Се ходи да намраз. Оле. Да, сигурно е картин го на тази. Картин ден? Вади го. Го извади. Ле. Буше. Да го склопиме се. Не от кај дошло да добра, се. Не от кај дошло, че на. Не от тапина. Таму. А? Кај?